Здравейте! В това видео се включвам, за да ви разкажа малко повече за моята професионална експертиза, защото много хора ме питат всъщност какво работя, с какво се занимавам. Ето сега имам тази възможност, включвам се, за да ви разкажа и как в крайна сметка кариерното ориентиране и образователните проекти могат да доведат така до една по-хармонична кариера и вътрешна удовлетвореност. В моята професионална експертиза се включват кариерното ориентиране и самоопределение, като тук предоставям насоки и подкрепа най-вече на жени. Основно това са лицата, които се обръщат към мен, но аз не изключвам и мъжете, които са на кръстопът, искат по-смислена работа, чувстват, че така са в кариерен застой или пък имат това вътрешно усещане, че са изгубени от толкова много работни места, на които са работили и просто търсят своя път в професионалния свят. Правим анализ на личните интереси, на ценностите, на уменията и създаваме стратегия за кариерно развитие. Давам знания и умения за планиране и управление на кариерата и помагам на клиентите, с които работя, да дефинират много ясно личната си мисия, така че да направят наистина един информиран и осъзнат избор по отношение на своето бъдеще. Също така помагам и за създаване или развитие на образователен проект, кариерна идея или пък настояща свободна практика, които в крайна сметка съответстват на личните интереси, на философията, която човек има и на целите за бъдещето си, разбира се. Независимо дали става въпрос за създаване на нова инициатива или пък за разширяване на вече съществуваща такава, предоставям различни съвети, подкрепа на всеки етап от самия процес. И другото нещо това е постигането на вътрешен мир и хармония между житейските ни роли. Защото постигането на вътрешен мир и хармонията между личния живот и професионалното развитие винаги е била така една основна тема, особено на жените, които вече имат семейства, имат деца, работят и всъщност жонглират между толкова много задачи в ежедневието си. Разбира се, тук става дума за това да се самоорганизираме, да знаем как да поставим ясни приоритети, да поставим здравословни граници. И за да може всичко това да се случи, в крайна сметка, преработваме тези вътрешни, ограбващи духа вярвания и тези малки травми, емоционални рани, които сякаш не ни дават възможност да се доверим наистина на вътрешния си авторитет. Това беше съвсем накратко за мен. Един ден или ден първи от твоята промяна. Основните ползи всъщност от моята работа, това наистина е осъзнаването и разширяването на знанието за себе си. Това е първата стъпка от процеса. Да направим връзка с нас самите, така че да видим коя част от нас иска да бъде изявена. Пожелавам ви да имате така един хармоничен и стойностен ден. До нови срещи!